По информация от областната дирекция на МВР в Разград са извършени претърсвания на два адреса и един автомобил. Около 17 часа полицията е спряла Volkswagen Golf, управляван от 36 годишен мъж от областния център. В хода на проверката са открити 0,3 грама бяло прахообразно вещество, което реагирало на амфетамин, както и 0,3 грама кафяво вещество – опият. При последвалия личен обиск на 25 годишен младеж, който е пътувал в същия автомобил, са открити и марихуана и чай. В последствие в дома му, който той обитава с 27 годишния си брат, са открити и 33 грама канабис. Двамата братя са задържани в районните управления на полицията в Разград и Лозница. В хода на образованото досъдебно производство е установено, че лицата са съпричастни към извършването и на други криминални деяния на територията на град Разград. Работата по случая продължава.